Здравейте, ние сме Безрукола и днес сме на носталгична вълна. Ще готвим любимата улучена яхния с пиле на баба, която не знам как се готви. Здравейте, ние сме Безрукола. Днес сме на леко носталгична вълна, а и времето е доста хладно, затова ще приготвим любимата ни улучена яхния с пиле на баба. Рецептата си е наша семейна, така че не искаме спорове по въпроса трябва ли не трябва да има брашно в нея. Останете с нас, за да видите как я правим ние. Започнете с 4 големи глави лук, които трябва да нарежете на филийки, ето такива филийки. Поплачете за свекърва си, както казва моята, аз плача за нея само когато режа лук. Това не е вярно. След като ги нарежете, измийте и подсушете добре 6 бучета пилешки и ги оваляйте в брашно. В това брашно съм сложила щипка сол, щипка черен пипер. Овалям ги добре. Междувременно можете да сложите на котлана тенджера с олио. Трябва да има почти 1 пръст олио, за да може да изпържете добре бучетата. И я оставете тя да се загрява. Ще ги пържим на порции по 3. Пържим ги докато добият красив златист цвят. И след това трябва да ги обърнете. На тяхно място трябва да сложим лука. Трябва да го разбъркате. Не бива да го оставяте да загори отдолу. Така че това е ядене, за което трябва да стоите през цялото време. Когато лука намали обема си почти 4 пъти и започне леко да се карамелизира, можете да отлеете част от мазнината, въпреки че тази яхния по принцип се готви с много мазнина, но може да отлеете част от мазнината, ако тя ви притеснява, както ще направя аз в случая. Трябва да добавите една пълна супена лъжица хубав червен пипер. Тъй като червения пипер се запържва много бързо, за да не изгори, разбъркайте добре и веднага след това добавете половин литър бульон. Аз използвам приготвен предварително пилешки бульон, но ако нямате такъв или не можете да приготвите, може да използвате вода и да добавите едно купче пилешки бульон. И след това трябва да върнем пилето вътре. Сега ще задушаваме 20 минути. Добавете една чайна лъжица сол и половин чайна лъжица черен пипер. Разбъркайте добре, внимателно, за да не се изгорите. И оставете на бавен огън да се задушава около 20 минути, за да, ако е необходимо и водата започне да извира, ще добавите още вода, защото това е нужната консистенция, която ни е необходима за това ястие. След около 35-40 минути готване, нашата ретрояхнийка е вече готова. Месото се е сварило прекрасно и можем да сервираме. Слушате малко от лука и пиле и залейте със сос. Можете да поръсите ястието с магданоз или просто да украсите с една клонка, както предпочитате. Ако и вие като нас усещате, че зимата идва или пък ви е мъчно за старите рецепти, обязателно опитайте това, което приготвихме днес. Надяваме се, че то ще ви хареса, защото има невероятен вкус и мирис и е наистина българска домашна храна. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безрукола. Не забравяйте да се подписвате на нашия канал и да сложите палец горе. Довиждане!